Само те да снимат. Да, може само камерата. Някой да снима отзад. Само кашака? Еми, то си е направено. Така ли? Само... Ще ли са добре? Да. Може да покажеш това пръста, а друга снима. Виж как направо като че ли пълзят нагоре, както ти. Децата. Да. Така обхващам цялото стъкло. Може да се направи сравнение, да. Чакай с ръката си. Няма смисъл, че може да се снима.